Здравейте! Днешното видео е на тема микроцимент. Аз съм Любомир Сораков и се занимавам с цялостни вътрешни ремонти и декоративни покрития. Да обобщим за микроциментите в едно видео е невъзможно, тъй като всяка марка си има нейните различия, с различни характеристики всеки един продукт. Днес ще представя конкретен продукт на марката Микроцимент Pro. Това е система от 4 продукта, всеки от които се нанася на един слой. Следва шкурене и обезпрашаване и като крайно покритие на микроцимента се нанася полиуретанов лак. Какво е интересното при този продукт? Може би трябва да започна с това, което мрежата, която се нанася преди първия слой. Казвам преди, тъй като мрежата се нанася с грунт към стената. Може да се полага дори върху плочки, както и върху хигроскопична основа, върху по-попиваща основа. Аз бих препоръчал един дълбоко проникващ грунт преди да положим мрежата, за да намалим разхода на грунта, който играе ролята и на лепило, и за да си отворим времето на работа. Полага се с валяк, след което в момента, в който се залепи, отгоре се притиска по ъглите с четка. Застъпването на мрежата на краища става на минимум 5 см. Какви са предимствата на микроцимента? Това са най-вече безфуговото покритие на големи площи. За мен лично създава много приятна визия това. Другото, което е различните цветове, които предлагат. Те, разбира се, не са десетки хиляди като при една боя, но са достатъчни, за да има едно изявено разнообразие. При този продукт имаме 4 ръце, като всяка една от тях се шкури. Шкуренето става с абразив 40, тъй като много трудно може да се отстранят мустаците с по-финна шкурка. Това са за първите 2 слоя. На третия вече 120 може да се отиде и най-финния слой 180, дори 320 може да се ползва. За мен по-удачният вариант е да се шкури с ексцентрик шлайф, прахосмукачка, тъй като имаш много по-голям контрол върху стената, отколкото с жираф. Ще покажа една интересна техника, която да сведе до минимум шкуренето. Да започваме. Предварително съм се отрязал точно по размера. Линк към продукта ще оставя в описанието на видеото, като там може да видите както и разходните норми, така и техническите характеристики на материала. Разреждането е около 30, максимум 35% с вода.
напълня ъгъла, да не остане гладен. След като са минали между 1 и 2 часа, когато мазилката е набрала начална якост и вече не цапа, останалия ми материал от мазилката, ето го, си го разбърквам с вода. Ето го става като шприц. Много е важно да ползваме именно такава консистенция. Взимам си една пердашка, средно твърда, нито много мека, нито много твърда. В случая това е филцова пердашка. С така отцедения материал ще запердаша стената. Много е важно именно такъв материал да ползваме, тъй като по този начин не отслабваме мазилката. Ако ползваме вода, ще отслабим. Просто заравнявам. Ето. По този начин мустачките се изравняват с останалата основа. Това е. Само давам вече около 10 минути време, след което ще го притисна с маломашката. Намокрям си маломашката с циментовото мляко. Сега ще го притисна да заравна. Наклона е почти легнала. За да прибера стърчащите камъчета, които съм извадил при пердашенето.